Така, здравейте, приятели! Вие сте с Шарко, Дейл Страйкърс, DC. Това е деветия епизод на това Real Boxing и днеска сме, мисля, към финала сме вече. И мисля, че това трябва да е последен матч. Поне аз така мисля. Ако го бием, евентуално ще вземем титула. Затова искам малко така, нали, за финал искам да проблечем човека. Нещо по-така. Как ще да го облека? Румбъл. Тивер, някакво друго. Военно нещо. Не. Ако имаше бяло на червена ивица, щеше да е готино, но няма. Така че слагаме май това, нали? Или това. Това не ми харесва някак си, не знам. Това ми харесва, да, това. Не, нямам пари. Що за глупост? Добре, чакай това. Сега ще измислиме нещо. А сега ще ги изкараме набързо тия кинти. Е, примерно е така, някакъв матч, колко да изкараме парите. Леле, представям си сега колко ще го бия той. Давай, давай, няма какво да те гледам, давай, давай. А така, само ако не знаете, да ви кажа, като се бият тук на Quick Fight, мисля, не ви го учите като загуба дори да ви победят, така че не се плашете да се пуснете, примерно, ако искате. Няма да... Мисля, че няма да ви развали статуса в такъв смисъл. Так, так, опа. Толкова, че стигната му само за панталон. Добре, така панталон е сложен. Виме. Тия ръкавици са си комплект, що да не ги сложа. Или викате да импровизирам нещо. Така, яко ли? Не, не ви харесва. Е, така става, ама не. Ще събираме за... Значи трябва да събирам още толкова, леле, майк мил. Демек, към 5 мача трябва да направя. А я да видя още нещо. Да видя за тия неща. Освен да сложа и тия после. Нали? Или тия. Тия май своя. Не, тия. Ти с чертите са някакси по... Слагаме тия с чертите. И сега само става да снима... Опа, ма чакайте малко, щом... Тук съжалявам, че ви забавям малко, ама щом... Това... Бувките ми са черно и бело, не са с оранжево, нали? Що да не сложа такова? Ръкавиците да ги направя някакви по-други и такива. Нямам... Добре, нищо, само един матч ми трябва още и съм ги взел. Само ще един матч, още един матч. Спекулейшн. Бре,
Ой, то він мене атакує. Колко смешно пада, като някакъв провал. Три, но, ево. Yes. Не? Без такива. Добре, супер. Мачка ме диве. Кво трябваше да съм? А, да, да. Е! Супер. Супер, супер. Готови сме за финал. Какво ще кажете, а? Телекалско изглежда. И добре, се бие. Гледай, цяко страх. Супер. Откакто снимам, импровизирам много. Това с мустаците, примерно, как съм си направил отгоре, отдоре. Катина Арчи, такова телекатско. Добре, започваме. Защо така? Едно. Едно, две, три, четири. Е, добре да е, що не ми го четне като чил при такива удари. Добре, ай, човек, готов си, готов си, давай. Гледай са. Едно. Две. Едно. Едно. Две. Три. Забави се. Мога да направя още по-бързо, стойте само да ми дойде. Едно. Две, леле. Това ми хареса. Вижте само в първия рунд как изглежда лицето му. Представете си още два рунда къв стан. Ако издържи, не? Чайте да видим дали ще се справи. Справи се. Добре. Той е рунд. Добре. Признавам. Добър. И държа втори рунд. Вижте моето лице, вижте неговото. Леле. Опа, прекали с ударите. Айде, удари. Пак му се измъкна. Не. И пак няма да успея, почвам си и я пъркам. Три. Изморих се. Ооо! Цак, цак. Това ми хареса, добре се получи. Това е някакъв мой етап.
padnu do reku. Като комбо се получи тука, много яко. И сега ако се изправи пак. Стига бе, то пада вече за трети път. Да, сами, опа, това е някакъв бък, видяхте ли, видяхте ли колко напред е. Това е някакъв бък, вижте стола, къде е, вижте те къде са бък. Бе. Това е бък, ужас. Добре. Добре, нищо казвайте, не е значение. Гледайте сега. Колко бързо слагаме. А, така бе! Да го очакваме до комбо. Да, е са край. До тук е край. Мъртъв си, кофеле. Даже не можах да го нацеля последния път. Падна много бързо. Вие! Нокаут! Аре бе! Аре бе! Така искам! Нокаут! Yes! Видяхте ли това? Видяхте ли? Юху! Супер бе! Добре хора! Много сме щастливи, че... Щастливи, че вече сме шампиони! Или още не сме шампиони ли сме? Да, шампиони сме! Yes! Да бе, супер, титла! Бачкаме всички! Вече съм двукратен шампион. Двукратният шампион, дами и господа! Devil Strikers, Shark Wall! Супер, супер! Идеално! По-яко нямаше как да стане просто, това беше супер! Много се радвам, вижте. Еее, шампиона! Благодаря ви на всички фенове! Супер! Та така. Опа! Боксинг легенда. Вижте. Това е някакъв метър. Добре нещо. Няма страшно, бе. И все по-шете имам план. Така, дами и господа. Видяхте какво ни предстои за 10-ти епизод. Очаквайте ни в 10-ти епизод. Това беше всичко от нас. Благодаря ви, че ни гледате. Ако ви харесва, може да се абонирате на страницата ни във Facebook и в YouTube. Благодаря ви, до 10-ти епизод.